Здравейте, банда! Днес сме 21 май, вторник. Вече съм в камиона. Сидер с нощи ме докара. Имам 46 км до митницата за днес. Има да направя митница, да разтоваря два адреса и да натоваря за Италия, за Рим. Имам нов наряд. Да. Тръгвам леко полеко, защото... Защото имам 46 км, 8 и 11 минути ще бъда на митницата. Часа е 7:30. Има и задръстване. С нощи си легнах пак късно, към 11. Ама нищо. Колко? 31 минута съм учуваше. Добре. Бариерата. Аз още в събота платих си всичко. Опа. Само да го маркира ли трябва? Не, няма да ми отвори, трябва да връщам. Добре, започваме. Ем, че и водавал да ми го чекират. Не знам какво се е объркало. Я видим това. Ще му отворя ли? Да. Ще ходя до там. О, добре, че се усетих. Аз съм маркирал това за туалетната, където е 50 цента. Аз съм увил правилния тикет в тази бележка. Леле, леле. Добре, че... Само прескочих това и се усетих. Сега, ако трябва още един път да върна, ще отпеча. Какво пише? Не. Не е добре. Трябва да се ходи. За жалост трябва да се ходи до бензиностанцията. Вече трябва всичко да е окей. Okay.
Та днес ще бъде голям ден. Общо ще имам 4 посетени адреси. Митницата, първи разтоварен, втори разтоварен и един товарен. Да. Много го обичам до Хамбург. 7 км. И бутам половин километър вече. Много добре стартираме. Много добре. А и след митницата пак трябва да излизам от Хамбург. След втория ми адрес. Втория ми адрес пак е за Хамбург. Не съм го гледал къде е точно. Може би пак трябва да го бутам още един път това задръстване. Няма си ми идея. Не е като да не съм го очаквал. Час и нещо в това задръстване. Направо ужас. Не е като да не съм го очаквал. Мога. Най-вероятно още един път трябва да го минавам. Това задръстване. Ще видим после откъде ще ме преведе навигацията. Остана 9:15. Пуснах и Google мапа. Аз съм идвал веднъж на тази митница. Веднъж или два пъти. Много, много давно. Вземете изхода надясно. После завийте надясно към пътната връзка. Завийте надясно към пътната връзка. Йо, има задръстване. Трябва да завивам наляво. Да, сол. Завийте наляво. После ще пристигнете на место назначението си. На навигацията ми просто обърка и аз не знам.
Сама задръстването един едва не ми щупи огледалото. С едно бушче беше, с брезентово бушче. Леко ми жлуна огледалото. Добре, че не го щупи. Право е бак. Ужас. Добре, че не го щупи. Са как да завия? Трябваше да влезем и на двете ленти. Ужас, ужас. Тук е забранено спаването. Има мата номер. Мисля, че бързо ще станат работите, но да видим. Може и нещо да ме забавят, кой знае. Нещо страшно е тук. Нещо страшно. Много задръстване става тук. Това ще тръгва. То митницата е тук, така че няма значение как ще спра.
стискайте палци, бързо ми оправят митницата. Дадоха ми пейджър. До следващия адрес, до първи адрес имам 53 км. А втори адрес ми се пада ето тук някъде. В тази индустриална. Това означава, че пак трябва минавам от тук. Не знам. Усложнение. От митницата иска да изпрати някаква фактура. И сега я изпратих да я изпратят и ще се забавам. Така, взех още един пейджер. Като диспонента ми каза, че е пуснал тези фактури. Ходих, дадох пак документите, дадоха ми пейджер. Сега пак ме извикаха, още някакви документи трябва да се пращат, фактури. Сега пак писах. И... час и 40 минути до сега. Ще се чака. Ето, писах ми. Пратих им, видяли са имейла ми. Да, ама... Трети пейджер ми дават. Така. 4 часа и 16 минути. Така, искаха някакъв тикет номер, след като са изпратили от офиса имейл. На този имейл е имал някакъв тикет номер и трябва да го предоставиш, докато се разбереме, докато стане, настана колко часа. 2 без 20. Уникално. Поне двата адреса да разтовара, па за утре да остане товарене. Ще се опитам. Тук до 20 минути предполагам, че ще бъда готов с тези документи и натискам цялата газ на света. О, навръщане за дръстването. Е, това може да ме прецака. Това може да ме прецака. 4 часа 34 минути. Айде, 53 км имам до адреса, 56 минути ми го дава. Мазал. Мазало. Чакай сега само да приближиме. Шуп. От тук, така, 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 да. Пак се излизаме по същото. 25 градуса, жега. Айде, Ванда. Ходим да поработим малко. Не може само да седим на едно место. Много ме яд, че ме забавих. Исках днес да разтовара, да си натовара за Италия. Сега може и да отпадне наряда за Италия, няма си на идея. Нямам си на идея какво ще стане. А е хубав курс, много хубав. 1700 и нещо километра. Не, аз съм тук надясно, ето, седмицата е надясно. Колко е приятно на климатич. Има два Audi колона, съм си взел, съм ги сложил тук на леглото и заради това при завой се има някакъв шум. Се забравям да ги махна. Ще ме извинявате. Айде, де.
са кофтите от тук, че ще навляза и в средната лента и трябва много хубаво да... да знам, че няма никой. Може и да навлизам. Ние сме Хановър. Он има Хановър, а не Киел. Ще го гледа камерата, не знам добре ли, мисля, че е добре. Уф. Еми на здраве! Сидер ми я даде тази фанта. Аз не я исках. Защото в големи шета тя се разгазирва, става мазал. И като стане по-малко от половината, я изхвърляш. Защо не минах от лява лента? Няма смисъл. 3 часа ще бъда там. Като ме разтоварят, аз няма да успея. Аз ще се върна, да, ама... не знам. Това съм вече на... 6 часа 43 минути работен ден. Съм за лява лента. Ама. Е, това е Аутохофа, тук съм спал. Не съм спал, веднъж зареждах от тук. Да. Може и да съм останал, да. Бях забрал какво е да идваш към Камбург. Изтрих си огледалата. Сега да видим дали ще има задръстване. Сигурно си. Не е чак толкова натоварен. Но... аз бях в пиковия час. Така че...
Едно такова забавене ти прецаква целия ден. Направо целия ден. Аз и ако се връщам насам, не знам къде, сигурно на този автохов ще се пробвам да остана, ако успея да разтоваря и втори адрес тук в Хамбург. Ще бъде съвсем друго. Чак толкова натоварено. Стринта беше доста, доста по-знаем. Тук е винаги в ремонт. Откакто карам камион, винаги е в ремонт. Ама винаги. Няма как бе задръстване. И то точно тук. Какво това е? Огледало? Тук фърчат огледала яко. И на мен сутринта щяха ми го щупат, вие вече знаете. Трябва още един път да минавам. Те с тези каравани са най-опасни. Shadow up, cause they talk like they bad, they know that we bad. If they talk far from actual, I make the way so tsunami. I dare you to paddle in. The trunk steady rattling, blowing top tier to keep my thoughts clear. I see the optim there, I'm on my shot, call a big boss. They never know the time, I'm never clocking in. Wildflower, I'm like Denzel, I've been a man on five. I'm hot lava, you are not scarlet, you are proudly. I'm a real to the coffin still. Heart chill from all this talking real. Recent life feel like a highlight reel. Currently thumbing through currency, I'm from the avenue. Bitch, I'ma get it regardless. I told little baby to slide with that lotus, pull up with the garden. My guard is down till you come around, trying to hold you some. Give a f*** how you feel, I don't owe you nothing. Now you trying to make amends.
I'm just trying to get the fortunes. Trying to cut my mama fortress. Pop my pull up in a Porsche. I used to be quiet, was timid. They used to catch me, skip the courses. Now they snapping portrait. Hard head, but never forced it. I got a pin it, it shine like it's supposed to. The way I deliver, they post it. 2 км до фирмата. Говорим с Сидер. Почват джегите, почват. Mm-hmm. 26 градуса вече. Тук не знае България по-сто. Еми не знам. Сигурно и там е хубаво времето вече. И чу ли сте с уния двамата? Не, не, не сме. Още не сме се чували. Всекои по задачи. Значи имаш по-близко край мене, тъй ли? Ми, горе-долу. Абе, не е много близко. Да, да грабна шишето и да идвам тогава. Не, не. Не, бе, тази вечер са съдели в камиона. Еми... Чакай да видим какво ще стане, може... Още тук да ми кажат за утре. Я гледай какво виенско колело има тук. Ако остана тук, може и на виенско колело да се воза. ЛКВ. Наляво. А? А, стигнах вече. Сега направо да влизам ли? Направо ще влизам. На Косово, ще му висят болтовете отдолу. На кой? Не бе, не му висят. На твоя. Така да знам. Ето виждам го е врат отдолу, болтчетата висят бе, клатят са. Да, вземи той да скочи. Няма, бе, тилци. Ще те оставам, брат, да ходя да се оправам. Бегай, гледай си работата. По-късно, ако сядаш, звънкай. Добре, брат, ай. Се чуем. Ай, чао, лика. Ай, към. Отвориха ми. А сега. Добре, ще бъда на една от тези рампи. Ама на коя, не знам. Ще остава така и после ще видим на коя рампа ще бъда. Така, дадоха ми трета рампа, най-вдясно. Върна този колега. Ще дигна малко въздуха на ремаркето, защото има спускане. Много тясна и гадна рампа с спускане.
Само да не ми смаже камъците нещо. Право. Една идея малко вляво. Трябва. Да, сигурно се по-добре. Готина рампа. Че да има дали трябва да се дига нещо. Той да се дига. Сега ще видим. Те първо него ще разтоварят със сигурност. Гледай как. Как ще да падна. Стъпих на криво направо. Добре, ще не си щупи крака. Добре. Е, малко ме боли, да е. Няма нищо. Става таки работи. Няма да ме по-внимателни. 12 минути разтоварваме. Добре. Трябва само да спра да си затворя вратите и да въведа някакъв адрес. Още нямам точни координати. Чакай да напреча тук. Да видя тук някъде да спра. За да мога да снимам ЧМР-то. И да въведа някакъв адрес. Това няма места. Да въведа. Спънна бързо. Още чакам да ми пратят. Вече Бойко ми е звънил. Бойчето. Ала? Кво става, Бойче? Денис Калиров, бебе! Що не звъниш, бе? Кво става с те? Никакъв това няма. Еми, цял ден по митници, насам натам, разправи с документи.
И... А ти това Германия ти взема здравето, бе, човек. Ти от една седмица си от това Германия на мом мръднеш. Еми общо, за това. Паси майка. За къде си? Еми сега разтоварвам от Англия товара. Тук трябва да разтоварвам. Сега разтоварих. Първи имам още един на Хамбург. И... И после ще се товари за Рим. За Рим? Угу. Мама майка викаше, Веденката, кога ще ходи в Италия, вика, скоро ме е ходил. Верно, да, ето. Ама то мога да отпадне нещо, не знам. Днеска цял ден два адреса не мога да разтоваря. Баше, майка. И сега чакам да ми пратят координати за втори адрес, защото не ми излиза пощенския код, няма такава фирма. И само пратих, и той проверява, и той не можа да я намери, и сега чакам. Защото да не се окаже на някое друго место и няма смисъл, сега чакам тук на... Да. В една индустриална. Да. Да, да, да. Еми аз тръгнах в неделя от София. Ага. Два часа и кусур бутах опашка, за да вляза на паркинга на Видин. 9 часа и кусур стоях там. Бутах после опашката на Видин. И нощеска карах. Но това се случва неделя също понеделя от нощеска. Карах на Кайкас. Там спах. И понеже нали, вчера имаше забрана за каране в Унгария. И днеска сутринта, като тръгнах, в 1:30 се забудих. От 2 часа тръгнахме с един колега, малко го загубих, той къде отиде, не знаех. Значи от Кайхаш, нали знаеш къде е Кайхаш? Да, да, да. Стигнеш до новата граница, нали там има едно пътя с две кръгови, трябва да скачиш на моста. 6 часа да стигна до магистралата. И поснаха ли те бързо или не? Ами то така стана, че аз качих на магистралата, там чаках още час и нещо. И влезнах на кантара и преди кантара, нали знаеш, че отбиват там наляво. И на мене ми светна номера и аз отбих наляво. Там на будката жената ме спря нещо провери, вика давай, давай. И оттам директно на гишетата, нямаше никой на терминала. И минах и преди да вляза в Австрия правих пауза и на Виена час и половина някакво задръстване, някаква тапа, направо ти казвам ми се едва майката. И еса преди един час някъде спрях на Сент Йохан тук на паркинга и оставах още 30 минути за каране. Проблема е, че аз утре съм да стигна до Ахен, обаче аз няма как да стигна до Ахен утре. Еми, некъде преди Кьон. Да, преди Кьон, преди Бон, там съм намерил един паркинг. Той май Здравко ми го даде този паркинг. И да пое Алтхоф. Да, да, да. И да там да спя и за другия ден ще ми останат 500 км до Кале. Е, супер. Като ще видя, може да спре някъде там на Ахен или на границата, някъде да направя една 15-ка и на Вюрне, докато зареждам гориво, да направя 30-ка и направя да отида на Фейвот. Ми да, вариант. Добре си го измисля. И ще видя да се прехвърля в Англия, да видя колко време ще ми остане да покарам малко и в петъка да отида да разтоваря. Да. И така. А, в петък ще разтовариш, да. Ами да, аз трябва да правя пауза там в събутина. Неделя едва ли ще ми намерят товар. Пък дори да ми намерят, аз съм тръгнала в неделя, то събута ми се пада 6-я ден. Така че аз трябва да правя пауза някъде, така или иначе. И така, Венка, викам чакай да чуя, ти не звъниш. Какво сърди ли ми се това момче, какво става? Не, бе, на това ти кам цял ден чакам. Едно, друго. Ба, аз те гледам тук вече 2-3 дни се там в този район се върти, викам, какво става? Е, нали аз бех на гости. А, пратиха ми фирмата. До 6 ще се работи, не е същото име. Гледали ти кой на Цанов? Новия до некъде, не можах да го гледам целия. Там с студентите. Не можах да го гледам целия. Много як. Чао да видим сега.
Е, са пак задръстване, пак Хамбург, направо не знам. 327, така... 9... Така... И ти са спрял ли си, не разбрах? Да, сега спрях преди един час. Правя девятка, ама утре ще тръгна в 5 часа. Ай, знаеш, че в Австрия се кара с 60 преди 5 часа и ще тръгна в 5 часа. Mm-hmm. И така, и докъде е стигна до там. Не ми да. Да, така. Ко стана с баща си, върна ли се? А, да, той се прибра, всичко е точно. Бро. 57 км има. И добре, Дай, какво се чуят останава на теб, притеснявам? Кажем да се чувам. Добре, ще се чуем утре. Утре ще силно ще мога да говоря повече. Чуваме се, брат. Не, ядам. Когато можеш. Добре. Айде, брат, колега. Чао, чао. Така има. Добре, тръгваме натам, да видим. Аз му написах, че 5:30 ще бъда там. С задръстване, с всичко. Кофтито, ако... Не знам къде ще паркирам, много няма автоков, той ще бъде пълен. Той ще бъде пълен, защото той не е много голям. Така че, не знам. Тук на 30 км има един аутохов, ама не знам. Спортно положение. Така като стане много гадно. Не знам. Карам към адреса и ако евентуално не ме разтоварат, сега ми прави референция Стоян. Референция ми прави. Запазва ми на някакъв паркинг наблизо, нали, резервация. И ще остана там. Аз към 5:30 ще бъда на адреса. Не вярвам да ме разтоварат. Но за всеки случай да си имам... Да имам сигурност, защото не ми се рискува. Ако не ме разтоварат, отивам на този паркинг. И това ще бъде утре сутринта, ще ме разтоварат със сигурност. Да. А иначе тук, аутоклофа е тук, 1 км, сега ще ви го покажа. Ма нищо, то може би сега няма да има чак толкова задръстване, 4:30 е,
Ако няма много задръстване, ще бъда към 5 там. Така че може и да ме разтоварят. Ако ме разтоварят, не знам. Или ще карам към адреса. Мога да хода на тоя паркинг, където бях събота и неделя. Може и верно на този запад. Ето, Антоков. Ще има места колкото искаш. Си 8 км останах. Там няма задръстване. Ще бъде за 32 минути минато. Ако има, може и за час и половина. Пак ме хваща задръстването точно откъдето сутринта ме хвана. Даже и бех малко по-напред. Не, точно тук, а? 8 км. Не, пак ли? Еми бутане. Става. 8 км точно имам до изхода. Още 4,6 км. Показва ми, че ще бъда 5,35. Общо 11 км. Ето защо е имало. Задръстване. Гореше някакъв парцал или нещо такова от тази машина за асфалтиране. Само да не е някой човек бил. Видя ми се някакъв парцал. Айде. Отпуши се. Така. 12 минути ми го дава. Право ще снимам до там. До адреса. Сега се качиме на този готиния мост. Не му знам името. По принцип провери го как се казва, но е много дълго името и е някакво немско и не мога да го произнеса. Но ще ви бъде интересно. Това не съм го снимал. Най-вероятно дори да разтоваря, пак ще хода на този паркинг, на който имам резервация, защото то вече е 5:30. И докато стигне, то може и на другите аутохофи да няма место. Ай, нали вече имам резервация. Горе-долу ще имам 65 км, ако евентуално разтовара, ще имам за утре 65 км до товарния адрес за Рим. Oh.
Очудващо няма трафик. Много добре. Ако този адрес ми беше първи, а оня втори, ще да е съвсем друга бира. Съвсем друга бира. Какво му пръска, бе? Ето я отляво митницата, където бяхме по-рано. Всички взимото средна лента. Значи я ще слушам бъдам средна лента. Да, ето защо. Минавал съм по този мост доста пъти, но беше много отдавно. Айса ремонт и едно друго въобще не е същото. Абе, не, не чак толкова различно. Спазвал се дистанция. Значи не съм изпреварвал тук. И сега мога, но не си заслужавам. О, тук ще видим доковете. Ще видите, съм ги виждал. По-от високо. Усеща се вятъра. Върта си главата постоянно, да мога да видите за какво става на въпрос. В следващото видео ще го минем само че наобратно. Това беше. Се вижда и Хамбург. Малко по-вътрешността.
Виж има ресторант, не знам. Така, ние сме надясно. А на този паркинг той е Травис с запазване с резервации. Се пада наляво, после трябва да се върна. Ето колко да се върна. Трябва да се върна километър и нещо. Не, кой знае какво. Километър и нещо до това кръстовище, където трябва да завия надясно. Имам предвид. Лина, там ли бе? Не, там. Там. Не, всъщност тук трябва да продължа направо. Не знам, сега ще видим на... сега да не базикам телефона. Много контейнери се извозват от тук. Щом има докова, то е логично, бе. Така има още много малко. Е, дано да ме разтоварат и да се разкарва този товар. Но толкова късно не знам. Слабо вървят. Дано да греша. Ето има доста палета. Не е да кажеш 5-6 палета да ме разтоварят набързо. Може би се и отваря. Отляво, отдясно. Няма рампи. Не знам. Това е фирмата от ляло. Само да видя дали съм на точното место, но мисля, че съм на точното.
Да. Тук съм. 5 км и 200 има до това, до паркинга. Ами кола ме пусна. Каза да ходя вътре до офиса. Да видим там какво ще стане. И са те, фирмина. Тук ли трябва да спорвам с мене? А той ме чак. Чай да спорвам камерата, да не се такова. За утре ще бъде разтоварването, но не ме пускат да ходя на паркинга. Казват ми, че тук някъде ще паркирам и утре към 7 часа ще ме разтоварят. Но аз си казах, че на сигурен паркинг на 5 км, вика, не, тук ще останеш, има туалетна, има туши, има всичко. И оставам. Оставам. Е, а така, сега само го чакам то. Да видим. Трябва хода пуна его. Да карам, да, не да хода. Това изглежда, че е чисто ново. Да. Това ще ми покаже туалетни всичко. Еми тук ще остана, ама като гледам няма много добър обхват, дано да не съм точно под това. Ме ми се искаше да посета тоя паркинг. Как е обхвата на немската карта? Бо, има пълно. Кажа на коя. И? А да бъда направо. Фири! Е, това е. Чакай хода да питам за туалетна, защото после... Абе, доста се ходи до тази туалетна. Ама, доста. Гледай сега за какво става въпрос.
Тя чак, ето там накрая е тази градичка. Но първо трябва да отида до където спрях от началото, да взема ключа, да отида, после да върна ключа. Еми, какво такова? Хайде да приключваме работния ден. Тук ще бъдем тази вечер. Телефона да направя няколко снимки. Вече от 47 минути съм на пауза. Обърнах интернета, прелегвам, може би ще хапна нещо преди да легна. Наблизо е фирмата, но ще разберете в следващото видео. Бъдете здрави, банда! Ползвайте промокода в BestAuto и ще се видим в следващото видео. Днеска беше като всеко един друг ден. Да. Трябваше да разтоваря, да съм натоварил, ама така е писано. Айде!